Мозъчните вълни. Ще споделя някои мои разсъждения относно този казус, понеже лично много ме вълнува и смятам, че е доста интересен и доста обясняващ много казуси, много въпроси. Ще кажа първо информацията, която е широко разпространена, официалната, какво представляват мозъчните вълни относно херците и с какво се асоциират. Наблягам на думата асоциират, защото това е много важно и в процеса на видеото ще се разбере защо. Сега, бета вълните са будното състояние. Ще ги повторя нещата, защото някои все пак може да не ги знаят. Бета състоянието е така нареченото будно състояние, нормалното будно състояние на човека с тези херц, този честотен диапазон от 13 до 30. Алфа състоянието е когато се асоциира с заспиването. Сиреч нито сме будни, нито сме заспали, като някаква просъница, така да се каже. От 8 до 13 Хц, това са херци. Тета вълните са съответно още по-ниски спрямо бетата и алфата. От 4 до 8 асоциират се с така наречения REM сън. Това е сън, в който се сънува, има бързо местене на клепачите, на очите. И делта вълните са вълните, които се асоциират с дълбокия сън. Когато няма сънища, има само дълбок сън. И сега, тези гама вълни, те са доста интересни. Напоследък все повече започва да се говори за тях и според мен има защо. Те се характеризират горе-долу от 30 Хц до на много места пише 100, само че на някои места пише 120, на други няма таван, пише от 30 примерно и се казва от 30 до колкото си искаш общо взето. Като на някои места има една допълнителна ламда честота, която горе-долу се счита, че е от 100 до 200 Hz. На други места няма ламда, просто казва, че това е висока гама. И има една допълнителна в ниския диапазон епсилон, което се характеризира от 0,5, на някои места от 1. Всичките тези херци са горе-долу, на различните места малко лавират до 0. Т.е. грешка от 0 до 0,5. Така. Сега епсилон като цяло я задраскваме, няма да я обсъждаме. Ламдата също. Ламдата ще я представяме като висока гама. Това беше просто за информация. Така, сега това е основната информация, като забравих да кажа, че гамата пък се асоциира пак в основната официална информация. По-голяма бдителност, будност, разрешаване на проблеми, гениални решения и така нататък. Сиреч по-голяма мозъчна активност с повече капацитет, повече потенциал и така нататък. Това е основата информация до момента. И сега как се навързват нещата с различни аспекти, включително с духовно-енергиен план, защото едно от основните неща, което ме е подбудило да търся информация за това как тези вълни се отразяват на човека, в кога, какви състояния се активират, каква функция имат, как може да се използват и така нататък, беше медитацията. Сега ще сложа тук, ето така, заградено бета, защото по-лесно ще е това да е основата
базовата честота, базовата характеристика съзнание на човека в нормално будно състояние и оттам нататък вече или нагоре към гамата, или надолу към делтата. Един от основните казуси, който ме интересуваше, беше медитацията. Какво се случва по време на медитация, какви са тези мистични преживявания, усещания и така нататък, и също и някои чудеса, които се случват. Някои хора успяват да имат пророчески видения, други стартират някакво самолечение и така нататък. Сега, когато медитираме, или поне се опитваме да медитираме, обикновено започваме от бета и започваме да слизаме към алфа, тета и евентуално делта. Сиреч, идеята на по-официалната достъпна информация за това какво представлява медитацията е умът да започне да се отпуска, съответно и с тялото. Има много такива техники, най-вече чрез дишане. И идеята е дейността на ума, най-общо казано, да започне да намалява, да отива надолу. Ще сложи тук стрелкичка. Идеята е, че тогава филтрите започват да намаляват, започваме да комуникираме по-добре със себе си и да отиваме все по-навътре и по-навътре, по-надълбоко, като делтата, примерно, се характеризира, както казах, с дълбокия сън и най-възстановителната част от съня. Говориме за тялото. Сиреш биохимичните процеси по време на делта, които са с цел възстановяване, тогава са доста активни. Сега, когато се случва медитацията, т.е. не се случва, се опитваме да я случиме и отиваме все по-надълбоко, мозъчната дейност започва казвам все повече да намалява. Само че от една страна това е доста неправилно, защото във всеки един диапазон тази машина мозък, тя си работи, има определени функции, така че би било леко неправилно да се каже, че мозъкът спира да работи, по-скоро минава, ако правим асоциация с автомобила, минава на по-ниска предавка. Всяка предавка съответно си има своята роля и не може да кажем, че едната е по-добра от другата и така нататък. Идеята е, когато се опитваме да медитираме, да влизаме все по-надълбоко в себе си, където евентуално, казвам евентуално, е подсъзнанието. Тук ще го напиша. Така. Сиреш от будно състояние, нормалното будно състояние, надолу се навлиза в подсъзнанието. Сега, тук има своята логика, тази теория, защото ако направим тук едно кръгче, което сме примерно аза, така, тук ние да кажем центъра, това е аза ни, посоката на фокуса е навътре. И съответно, колкото по-навътре отиваме към центъра, примерно ако наречем този център точката на подсъзнанието ни, идеята е, че се навлиза все по-надълбоко, все по-малко херци отиваме. Като трудно е да се каже, че примерно точно, както тук е написано примерно алфа 13, че точно на 13 е алфа или бета, нещата преливат едно в друго и няма ясни точни граници. И когато медитираме, съответно фокуса е навътре към, да го наречем, съкровеното ни аз, може би. Но всъщност какво се случва, какви интересни информации попаднах и съответно ги вкарах в цялото разсъждение, че ще направя тук на по-голямо кръгче. Ето така.
че колкото повече фокусът ни отива с посока навътре към центъра ни, толкова повече, съответно, фокуса ни не е навън, в тази посока, към околната среда. Тук ще напиша околна среда. В този процес комуникацията ни с околната среда, или да го наречем и външния свят, силно намалява. Интересно е, че когато това се случва, ние ставаме все по-малко съзнателни, сираш все по-малко бета. И в същото време, освен че фокуса ни е навътре, ние може в този момент, или период да го наречеме, да получаваме информация и от околната среда към нас, което не е съответно фокуса ни. Да кажем, околната среда, някакъв фактор, някакъв дразнител, може в този момент и той да вкарва информация към центъра, към аза. Примерно това са случаите, за които се говори по време на хипноза. По време на хипноза се опитва човек, да кажем пациент или клиента, да бъде поставен в все по-ниски честоти и съответно тогава, чрез манипулация, може да се вкара програма в човека и тази програма да бъде доста стабилна, защото тя ще дойде без филтрация, отвън навътре без филтрация или с минимална филтрация. Докато ако това се опитва този дразнител, тук ще напишем дразнител, този дразнител ще има по-малка успеваемост да вкара тази информация, ако сме съответно на бета. Но ако сме на тета, тогава в пъти по-лесно тази информация ще стигне и ще остане тук, ще се запаметисираш в нашето подсъзнание. Да кажем, някой човек се подлага на хипноза, за да спре тютюнопушенето и съответно свалят го този хипнотизатор, който води целият процес, го сваля на ниски честоти и съответно там вече му задава, примерно ти не искаш да пушиш повече или когато запалиш цигара ще ти стане много гадно и ако човекът е, как се казва, податлив на хипноза, защото всеки е податлив в различна степен, когато отиде на бета, да кажем след някой друг час, отива и след хипнозата си купува цигари, може този човек наистина още от първата дръпка на цигарата да му стане много гадно и съответно ето как може да откаже тютюнопушенето. Сега, тези състояния, алфа, тета, делта, сиреч, колкото по-надолу слизаме, стават доста опасни. Нещо, за което малко се говори. Тогава ние сме най-уязвими. По принцип, когато отиваме да спиме и минаваме пак от бета надолу, ние е нормално, както и животните, и хората, да спиме на защитено място, тихо и така нататък, за да може да се отпуснем и да не мислиме точно за околната среда. Колкото може да мислиме по-малко за разни дразнители като опасности, климатични влияния и какво ли още не. Затова най-хубаво се спи, най-качествено, като се взема под внимание много фактори от типа да е тихо, да няма светлина, да е удобно леглото спрямо нашите анатомични потребности и така нататък. Дали ще е хипноза, дали ще е медитация, общо взето посоката е от бета надолу. Сега, какво се случва обаче с тези гама честоти? Когато сме в будно състояние, ние често, макар и неосъзнато, може да минаваме в гама съзнание, гама честоти, като това не значи, че абсолютно целият мозък работи на точно дадена честота, да кажем едни 40 Hz. Не може да кажем, че целият мозък работи на тези 40 Hz, защото ако това е мозъка,
просто го описвам и това са някакви различни дялове на мозъка. То е ясно, че не е правилно, просто да бъде по-лесно илюстровано. Да кажем, този дял на мозъка може да работи на едни честоти спрямо тези 40, друг на друг и така нататък, но като цяло взима се сумарно общо какви са преобладаващите честоти и след проучване с електроди, ЕЕГ, МЕГ, томографии и така нататък, се вади едно общо число, което примерно ще е в случая 40 Hz. Сега, на мен ми беше много интересно, както казах, най-вече за медитациите, кой какво постига, как го постига, защо го постига и така нататък. Сега, ако се изхожда от тази една най-разпространена информация за медитацията, какво представлява, си реч от бета, просто слизаме надолу, просто едно успокоение на ума, съответно на тялото, мускулите и така нататък. Всъщност си е наистина просто едно успокоение, което също може да има ползи за, примерно, за здравето, защото ако имаш голям стрес през деня и съответно това може доста да помогне. Само че тези, да ги наречеме чудеса, те нямат обяснение тук, или поне аз опитвах да търся, докато не попаднах на още информация за мозъчните вълни и съответно нещата вече да започват да се навръзват, но сякаш нямаше много обяснение защо при намаляване на честотата на мозъка, общата, се случват такива неща. И другото е, че имаше някакви като разногласия. Какво е медитацията, какво се постига и така нататък. Си реч, много хора казват, че медитират. Примерно сутрин, с половин час преди да тръгна за работа, медитирам и съответно се чувствам много добре, целият ден ми върви. Обаче, кога се случват тези свръх неща, хайде така да ги наречеме, те се случват на гама. И съответно, как става това? Хем отиваме надолу, хем пък постигаме високи херци. Оказа се всъщност, че е възможно, докато слизаме надолу, да стане един много голям скок от, да кажем, двете крайности, защото имаме много примери как от едната крайност може лесно да се мине в другата, примерно от много гняв към голяма любов и така нататък. Както и с случаите, примерно, това да изгубиш съзнание. Както си супер напрегнат и вече си над бета, отиваш на гама вълни и съответно може да изпаднеш в безсъзнание. Си реч, от тук отиваш рязко за деца вика и няколко секунди, може да отидеш в тази част, много ниска. И съответно оказа се явно, че може и от ниско изведнъж плъвски скок и да отидеш нагоре. Така ще го направя, нагоре и надолу. Така. Това вече даде много обяснения, защото едната информация, която попадна, беше, че изследвани са мозъците на опитни медитатори, някакви будисти, имаше и някакво и видео, как ги поставят в ядрено-магнитен резонанс, как ги поставят електродите за ЕГ-то по главата. Казвам опитни медитатори с хиляди часове медитация и при тях интересното е, че не се отчитат ниски честоти, както се говори за медитацията, че просто се отпускаш, а се генерират гама лъчи. И то при някои монаси, будисти, се генерират някакви страхотно големи честоти. Дори бях попадал на информация 800 Hz или нещо такова, беше много сериозни, които един неподготвен мозък, ако изведнъж го изложиш на тези честоти, като нищо може да гръмне направо. Така че тези опитни медитатори са в диапазон гама. И предполагам, че се случва следното. От бета почваш да се отпускаш, да махнеш филтрациите
да минаваш надолу към алфа и тета и по някое време, дето се казва, може и от само себе си, може да е и от твоето желание, да е по-лесно да скочиш нагоре и то много нагоре. Това лично на мен ми се е случвало няколко пъти или да го наречем доста пъти, когато работя, за изпада на съзнанието на ниски честоти, съответно да нямаш мисли или да бъдат минимални и когато най-малко очаквам и уж нищо не се случва, уж някаква мисъл има на фонов режим в главата, но не отдавам енергия, фокус и значение и изведнъж някаква енергия много силна обзема тялото, главата ми, всичко и нямам обяснение, поне доскоро нямах обяснение точно какво е това и не можех да го задържа за повече от няколко секунди, защото веднага започва аналитичния ум, нали, какво е това сега, какви са ти усещания, трябва да ги съпоставяме едно спрямо друго и тъй като това отива вече към бета и съответно когато се качиш на гама по време на медитация, рязко силно, умът ни, понеже сме, да го наречем, градски чада, не сме израснали в някакъв тибетски манастир, да кажем, и съответно веднага започва да действа бета вълни, започва сега да анализира кое как се случва, защо и ти го губиш това нещо. От гама минаваш на бета и за това, когато не си опитен медитатор, както аз не съм, се получава задържане примерно за няколко секунди и после изчезва. Докато тези монаси поддържат това нещо не няколко секунди, а сумат и време и то огромни честоти. Най-вероятно свръхсъзнание означава точно тези гама честоти и съответно искам да кажа нещо важно. Да дигнеш просто гамата, т.е. да дигнеш честотите и да стигнеш до висока гама, само по себе си не е достатъчно, защото може да си зъл гений, да кажем, и да имаш висока гама. На пръв поглед това е супер, нали? Гама не значи да си добрия, духовно извисен човечец, който ще помогне на всеки и така нататък. Нали? Всичко е светлина, любов. Тук става просто за херци на мозъка, за ниво ниво на мозъка, може би така го нарека. Като ако си зъл гений, ти ще имаш гама висока и съответно ще вършиш зли дела, докато може и да си, както се казва, светец и пак да си на висока гама и съответно да вършиш добри дела. И друго много важно нещо е, пак защо висока гама не значи задължително всичко е супер, духовно израстваме и това темата да се изчерпа, защото различните дялове на мозъка трябва да имат синхроничност. Когато дигнеш гама, което това не е за просветените в денят, в ежедневието, някои хора автоматично могат да вдигат гамата. Когато няма синхроничност между отделните части на мозъка, тогава се получава доста негативен ефект. Примерно, говори се за този така наречен бърнаут, дето аз не съм го изпитвал, но ми става ясно за какво става на въпрос, когато прекалено много си напънеш мозъка, булеварден език се казва да го изпържиш направо, нали, то бърнаут, горе-долу това значи или точно това. Ти дигаш херците, обаче при липса на синхронично, да кажем тук в този дял от 1 до 10, ще го кръстим 10, тук много си се насилил и си дигнал десетката, обаче тук вместо да дигнеш също десетката или да кажем в този дял на мозъка, да кажем е осмица най-високото. Обаче вместо да бъде синхронично и всичко да вдигнеш,
тук вместо осмица си направо двойка. Ето си реч няма осмица, двойка. И тук става много голямо пържене, така да се каже. Тук няма никой и съответно комуникацията между дяловете е кофти и това предизвиква супер негативни последици, докато ако си на гама, обаче нещата са синхронични, да кажем тук си 10, тук ако максималното е 7 и тук си на 7, тук ако максималното е 8 и тук си на 8 и вече всичко си кореспондира хармонично и тогава вече наистина може да очакваш супер позитиви от към идеи до чудеса от всякакъв характер. Сега има още един фактор, който ми беше важно да го разгледам и да си го обясня. Какво се случва от към харчене на енергия. Казва се, че умът, т.е. мозъкът, харчи страшно много енергия от цялата енергия на тялото, като колкото по-надолу отиваме, толкова повече енергоспестяващ е нашият мозък. Колкото по-нагоре отиваме от бета към гама, толкова повече харчи. И сега, тези медитатори, будисти, опитни и така нататък, както и много хора, които се занимават от дълго време с медитация, казват, че това ги зарежда. И започнах да се чудя защо се зареждат с енергия, при положение, че са в състояние на мозъка, който харчи пък много енергия. И достигна до следното обяснение. Всъщност, когато си на гама, имаш много голям потенциал, стига и посоката, която си задал да бъде там, си реч хармония, много голям потенциал за хармония на мозъка. Си реч КПД-то се вдига в пъти. И какво се случва? Ще направя една аналогия с две коли. Едната, да кажем, харчи 7 на 100, другата харчи 12 на 100. Говорим за едни и същи условия. Сега, тази 12 на 100, ако е в перфектно техническо състояние, си реч хармонията, за която говорим на мозъка и на тялото като цяло, тя ще си ги изхарчи тези литри на 100 км и ясно, няма проблем. Сега, тази, която харчи 12 на 100, тази, която харчи 7, си реч да кажем едни тета вълни, ако техническото състояние на колата не е добро, а е, да го наречем, ужасно, тя може и дори да не стигне тия 100 км, но да кажем, че ги достига, може да е свързано с много задавяне на двигателя, с богата смес, някой цилиндър да не работи и какво ли още не. И всъщност, ако изобщо стигне тия 100 км заветни, тя може да изхарчва много повече от тези 7, по които се води като характеристика основна базова на колата. Така че, ако сме на гама вълни и имаме тази хармоничност, всъщност може да се окаже, че изразходваме по-малко енергия, защото изразходването на енергия е оптимизиран и съответно съпоставено с една лоша тета, гамата може да харчи много по-малко ресурс, макар че базово да казваме и базово да е правилно изначално, че гамата харчи повече ток. Съответно, интересно нещо, и сега ще направя тук още едно кръгче. Така. Я ще направя тук още едно за околна среда. Кажем, пак това е аза, това е околната среда. Сега, както казах, колкото по-надолу слизат честотите, толкова повече посоката е навътре към центъра. Обаче при бета нещата не стоят така. При бета нещата имаме и посока и навънка.
Така че ние може да се поставяме околната среда и нас си и да взимаме дадени решения, анализи и така нататък. Гамата пък ни дава една възможност да, да правим едни каскади, които от гледна точка на бета на нашето стандартно съзнание ние не можем да ги разберем и съответно да правиме за единица време много повече разходки и съпоставки на околната среда спрямо нас. И това всъщност дава тези гениални решения по време на гама или тези гении като Тесла, Айнщайн и така нататък, които се казва, че използват много по-голям процент от мозъка си и всъщност използването на големия процент от мозъка си се дължи на това какви гама ще постигнеш, как ще ги постигнеш, къде ще е посоката и каква е синхронизацията като цяло на мозъка ти и на биохимията ти като цяло. И гамата, при положение, че ни дава тези възможни огромни каскади с околната среда и навътре, навън към нас, да случваме и въпросните чудеса, като гамата би трябвало да може да достига до много по-голям диапазон от околната среда и да получаваме съответно, т.е. да боравиме, ще използвам думата, да боравиме с информацията от околната среда в много по-голям мащаб. Сега, примерно, децата аутисти или хората аутисти, защото те не са само деца, предполагам, че нормалното им състояние не е бета, а е една тета, да кажем. И те не могат да буквално да се събудят. Те наистина не могат да се събудят наистина. Те са с отворени очи, само че спят с отворени очи. И много интересно, че изследвания показват, пак всичко е научно като изследване, което казвам, че докато боравим с телефон или гледаме телевизия, всъщност ние се успиваме, ние отиваме от бета към алфа или към тета, казва се, че в някои случаи на делта. Затова в началото казах, че тези честоти се асоциират с дадени състояния, но ти може да си буден и на тета. И съответно това масово в днешно време зомбиране, или както някои хора казват, че щъкат ботове между тях, сякаш тия хора нямат душа, както искате го наречете, всеки има различна терминология, но говорим за едно и също. Случва се това, че масовият човек в днешно време започва все повече през ежедневието да бъде от бета надолу. Когато от бета надолу, както казах, се случва ето това нещо, посоката е само навътре и колкото по-надолу са честотите, толкова повече и посоката е само навътре и съответно много по-лесно тук дразнителят вкарва информация. Предполагам много от вас са виждали, а и вие при вас се е случвало да се заспива пред телевизор и телевизора да действа като нещо успиващо. Примерно заварваш баща си, като си бил малък, на футьойла пред телевизора и хърка. И това нещо се случва примерно доста често. Така че доказано е, правени са изследвания, че използването на монитори започва да те вкарва на ниво по-ниски честоти, съответно по-безкритичен си и лесно ставаш манипулиран от хората Хикс, да ги наречеме. В днешно време, примерно при децата, това се наблюдава страшно много с телефоните, които са естественото продължение на ръката вече. И се вижда как всичко им е като на филм, не се фокусират лесно, губят реална представа за околната среда, проблеми с паметта и така нататък. И примерно сега често се споменава дислексия или разни други медицински уж терминологии, които всъщност са ето това нещо. Просто
ежедневието основните честоти са надолу. Като всички честоти са важни, като една кола с 5 скорости, да кажем, има своето предназначение и първа скорост, и втора, и пета, някои дори и шеста, така че когато спиме е хубаво да ги постигаме тези честоти. Когато сме будни е хубаво да сме тук, като може да не е добре за всеки да е постоянно на гама, но все пак да сме будни, максимално будни. И сега, пак да се върна за харченето на енергия. Съответно, едни деца на 4-5 годишна възраст, дори и 3, те са пълни с енергия. Общо взето професионални спортисти не могат да постигнат това, което като ниво на енергия, което едно малко дете постига. Като цяло неговите постижения, така ги наречем, на всяко едно дете е това, че се предполага, че доста често е на гама вълни. Нивото на енергия в тялото просто наистина е огромно. Значи може да търчи няколко часа, след малко ляга спи за примерно 1 час и после може да търчи още няколко часа. Докато един дори професионален атлет много би се изморил, дори може да му е невъзможно да постигне това, което едно дете постига. И мисля, че разковничето от гледна точка на мозъчните вълни е гама вълните. Защо? Когато имаме активни гама вълни, ние много комуникираме, контактуваме с околната среда в много голям спектър диапазон. И съответно децата още нямат знанията, познанията за физическия свят. Както знаете, почват да бутат, да удрят някаква стена, за да тестват твърдостта и тестват различни неща. Те постоянно се очудват на тях, постоянно им е интересно да изследват околния свят. Докато много често един възрастен човек, който примерно се интересува от страшно много неща, които са били са му били интересни, така да се каже, неговата сфера, може да е професор по медицина и общо взето какво ли не е научил, какво ли не е видял и така нататък, от житейски аспект също. И много често се случва в даден момент на живота на един възрастен индивид да усеща, че вече няма какво да го изненада, няма какво да го очуди и съответно едва ли не няма и какво толкова да изследва на този свят. Сякаш всички модели са едни и същи или са вкупност от познати модели, макар и на пръв поглед нещо ново да се случва и като един житен клас, като натежи и увисва надолу и съответно вече може дори да не му се живее, може да тръгнат болести и така нататък. Докато при децата това нещо го няма, те са постоянно посока и навънка и все пак и навътре. Както казах, от всички честоти има смисъл и е хубаво да се случват, защото всичко е на цикли, ден, нощ, спане, бодрстване, топло, студено, като не крайности, но двете страни на една и съща монета, прибиране, излизане, всичко са някакви цикли и съответно, когато имаме само някакъв набор от честоти, които преобладават, а някои липсват, тогава също може да се появят доста негативи, както и болести. Примерно, ако ни липсва делтата, да кажем, ние сме от бета до тета и делтата си режда, като спиме, дълбокия сън ни липсва и това става ежедневие, хронично състояние и така нататък, тялото ще започне да страда. По време на делтата сякаш се извършват оздравителните възстановителни процеси в тялото на чисто биохимично ниво, както
Те се казва, тялото само си се оправя. Тебе те няма в този момент като съзнание, като бета или гама. И съответно тялото си знае какво да си прави, ти просто не му пречиш и примерно това витаминче ще влезе тук, онова хормонче ще си свърши работата и така нататък. Докато при гамата, да кажем, където примерно е едно свръхсъзнание, може да се получат тези чудеса. Да кажем, ето тук дадох пример с здравето, така че и тук може да се случи това нещо, само че принципът е малко по-различен. Тук вече ти присъстваш, ти си буден, като, пак казвам, че доста неща, информации, усещания от гама не могат да бъдат разбрани спрямо ниво бета. Но все пак ти си присъствен. И съответно, чрез точно боравене с околната среда и боравене с информацията вътре, това мощно ходене напред-назад може да доведе до въпросното, примерно ако говорим за здраве, изцеление или както някои магиосници и лечители, биоенерготерапия и така нататък. Обикновено това се случва на гама вълни, не на бета. Сега, защо пък някои феномени, да ги наречеме, се случват и на алфа честота? Това също ми беше интересно, както примерно се казва метода сила, че работи на алфа честота. Аз достигнах до едно сериозно предположение. Когато си на едно ново кръгче, когато си на алфа честота, да, т.е. пътят ти е ясно навътре отиващ. И когато погледът е навътре, обаче на алфа не си напълно заспал, нали, асоциацията не е такава. Тук е, както казах, асоциацията с просъница. Предполагам, че се случва следното. Ти доста лесно можеш да обработиш някаква информация, която, не тук ще ги направя като точици, някаква информация, която вече е попаднала в аза ти. Сиреч не е в околната среда, а информацията вече е попаднала в тебе. И тогава ти можеш на спокойствие да я разгледаш и съответно да работиш с нея, да я моделираш. Примерно тази точица не ни харесва, че е тук и ще я преместим ето тук. Тази не ни харесва, че е малка и ще увеличим. И по този начин ние може да съзнателно да моделираме нашето примерно тяло, защото метода Силва много често се използва за оздравителни цели, но може и за създаване примерно на събития и така нататък, така нареченото по-новому, модерното в кавички, манифестиране, което в този случай е на алфа, но на гама ще бъде много по-успешно. Други феномени, които се случват на примерно алфа вълни, е някакво ясновидство. Обаче, според мен, когато си на алфа, ти не можеш да, тъй като нали, посоката е повече навътре, не е навън, съответно, ако трябва да ясновидстваш за предмет Хикс или човек Хикс, ето така ще го направим, съответно ти трябва, защото нямаш информация, този човек е далече, да кажем, ти си в София, той е в Бургас и съответно не сте имали досег, нямаш негова снимка, нищо, нямаш информация, обаче идва някой, пита за него да ясновидстваш. Ако си ясновидец, съответно. И съответно, за да ясновидстваш в тази ситуация, ти трябва да си посока навън към околната среда. Обаче, и би трябвало да е доста невъзможно на алфа честота да се случи това нещо. Обаче, ако някой човек дойде
който го познава този Хикс, който пита за него да му каже, и те са близо един до друг, съответно енергийните полета започват да си взаимодействат. И ако това е аза енергийното поле с тяло, там аура, всичко на ясновидеца, и до него е друг аз, тук ще пишем аз 2, ето тук тези енергийни полета се преплитат и получават информация едно за друго. И ако този човек, който идва и пита ясновидеца за човека Хикс, имал контакт с него, съответно част от неговата енергия на квантово ниво, ако щеш го наречи, или там се тая, има в него, ето тук да кажем тази точица. Ясновидеца може да хване тази точица и да влезе в неговото поле, и то вече е влязло всъщност в неговото поле, и да започне да ясновидства. Не защото той влиза в контакт с него, защото има информация от запитващия. Като тази точица може да бъде и снимка, примерно. Да кажем, ето, човека си взима снимка на този човек, ясновидец имам предвид, и вече като има снимка, тази снимка е в полето му. И от тук вече може да вади информация, която му е нужна. Казвам, ако евентуално мое предположение за обясняване на феномена. Докато ясно, че ако е на гама, човек хоп, отива, поема информация, връща я в себе си и нещата са напълно ясни. Сега, когато говоря за тези неща и размишлявам, се опитвам да правя препратки. Съответно, могат да се направят още препратки, примерно мозъчните вълни към спектъра на светлината, спрямо чакри, аналогия с духовното израстване, примерно троицата тяло, душа, дух, като предполагам, че в сферата на духа отиваме вече на гамата, като духът най-потенциален, най-много информация има за околната среда, но това е в процес още на, както се казва, разработка. Също така звуците, електромагнитните полета, също така съпоставка спрямо отделните органи, които, примерно стомах, който се води втори мозък, сърце с неговото голямо електромагнитно поле, което и то се води и мозък с сумата нервни окончания. Разни хора, които да ги наречем са доста духовно израснали, като по духовно израстване аз разбирам най-простото, сиреч израстване към духа, сиреч свързване с духа, сиреч в троицата преобладаващото да е духа. И съответно забелязал съм, че доста от хората, които имат тази заявка пред обществото, те имат нужда от малко сън. Това е много често срещано. Примерно имат нужда от 3-4 или 2 или дори 1, а не примерно 8-9 или 7, както е при повечето хора. И общо взето го обяснявам така, че когато си много на гама, много голяма синхроничност имаш и в същото време ти имаш досег до околната среда, сиреш взаимодействието с околната среда за зримо и незримо енергия и така нататък е доста по-голямо. Ти можеш да възстановяваш тялото си, сиреш възстановителните процеси да върват и да не ти трябва да кажем толкова делта или тета. Така че много голямата гама на това свръхсъзнание да компенсира малкото делта, всъщност да имаш по-малко нужда от делта, да не е точно думата компенсация. Което е свързано с управление на тялото ти по твоя воля и по този начин, т.е. на същия принцип,
евентуално може да манипулираш и околната среда, да взаимодействаш с нея на по-високо ниво и съответно, както казах, да я променяш. Така нареченото, пак ще кажа в кавички, манифестиране. Така че изказвания от типа, че винаги пътят е само навън или само навътре, за момента не смятам, че е така, не смятам, че има логика в това нещо, посоката да е само едната. Има ги и двете, въпросът вече е кога, как, защо и така нататък, когато ги правим по най-синхроничният начин, нещата просто стават уха и ха. И това е за сега.